Здравейте, приятели, това са любителски кадри. Видеото се създава с цел да даде обективна представа за един масов автомобил, който се държи на пазара между 1500 и 4000 лева, в зависимост от състоянието му. Днес ще ви представим автомобила Megane Scenic 2000-та година, вече фейслифтовия модел, с халогени, с нова визия, нови фарове. Външна особеност на автомобила, предните два тъкалника са пластмасови. И хубаво е, че не ръждястват, обаче при удар или сблъсък те се пукат и не може да се поправят и се налага да се сменят. Автомобила се води ван, 5-местен, доста е комфортен автомобил за както за семейен, така и за всекидневно шофиране. Доста е комфортен, извън градски условия, ако не е магистрала, приятно се шофира по второкласни пътища, много е лесен в обслужването, доста са евтини частите на този вид автомобил. И бих казал един достоен автомобил. По 10-бална класация бих му сложил твърда седмица. Този двигател е много здрав, но след 200 хиляди почват да заминават всякакъв вид датчици, основно на коляновия вал, след което самия двигател почва да работи нестабилно, да се друса и сменя се един датчик, след това излиза друг датчик и основно това им са болните части. Още има един друг проблем, който след като отворим капака да ви покажа самия двигател, ще ви обясня по-подробно за него. И така изглежда 1.6 16 вентиловия двигател. На този двигател е монтиран газов инжекцион. Значи първо на тези мотори се късат тези тампони, което може и да ни се сменят. Двигателя просто виси и няма никакъв проблем, но препоръчително е да се смени. Тук е монтиран самоделен въздуховод, понеже истинските, родните, те се късат. Друго за проблема. Има теч, понякога се запушват тези канали на водата, на чистачките. И почва да тече точно върху двигателя. А той му е достатъчно да се намокрят бобините и се почват проблеми една след друга. Този автомобил има хубаво работеща ABS система и система против поднасяне. Много добре се усеща в зимни условия или когато е кално и хлъзгаво. Колата никога няма да спре на една страна, винаги спира право и сигурно и бързо, бих казал. Тази кола е изминала вече 200 000 км. Сега ще ви демонстрирам как пали един двигател, който е след 200 000. Двигателят е сравнително тих, работи добре. В момента работи на газ, но и на бензин също си работи прекрасно. Понеже е нов газов инжекцион, колата е изминала с него вече над 10 000, доста економично, просто бих казал много добър разход. Сега ще ви демонстрирам как падат задните седалки. Първо така се сгъва, после така и седалката се сваля. Много е интересно, че отдолу седалката има пак такива интересни скривалища. Багажника на Сценика ето как се отваря. Тук има горна кора.
Ето, демонстрация на седалката е свалена. Има доста голям обем багажника. Резервната гума е в момента вътре, защото газовата уредба е монтирана отдолу на мястото на резервната гума. Тя се намира тук вътре. Ето. Тук пак има едни такива интересни чекмеджета. От тази страна, тук има в някои сценици има още една такава кора. Вътре салона е доста просторен и висок. Много са удобни седалките. Отзад са 3 отделни седалки. Те се плъзгат напред и назад дори. Има Easy Fix, което е много важно. Бях споменал в едно видео. Ето това са тези телчета, към които се крепи детската седалка. Тук под краката на пасажирите също има едни такива интересни скривалища. Този сценик е популярен с своите скривалища. Има всякакви чекмеджета, има отделна розетка. Тук е право, пода е прав, което доста улеснява придвижването по салона. Предните седалки са много удобни и много функционални, бих казал. Всичко е механично. Седалката може да се повдигне и да се пусне, да се плъзга напред-назад. Тук също отдолу има едни такива интересни пак чекмеджета. Самия салон изработен от доста ефтини части, но са дълготрайни, бих казал. На годините си издържат прекрасно. Да направим една обиколка на колата. Купето е подцинковано. За толкова години няма ръжди. Дори и там, където има удар. Ето къде е монтиран извода на газовата уредба. С размерите си, бих казал, доста компактен ван. Може да се паркира навсякъде лесно. За сметка на това, вътре е доста просторен и широк. И сега вътре в салона. Първо, което ще забележа, доста хубав такъв удобен, приятен волан с airbag. Клаксона е също тук. Тук има едно такова дистанционно за радиото. Радиото е CD диск. Самото табло тук се показват станциите и те си имат Реното такъв проблем, че когато изгори това табло, дистанционното спира да работи и вече не може да си контролирате работата на касетофона. Тук всичко е лесно, студено-топло, всички положения на обдухване, има климатик, който работи прекрасно. Тук в Рено Сценик има една особеност, за да духа само отвън, вътре в салона, насам се върти и да обдухва само вътре в салона, насам се върти. Практически едни и същи положения на вентилатора, само че така се контролират. Това е за задното стъкло подгрева. Тук се заключва колата. Тук на пасажира също има airbag. Има такива чекмеджета, които са доста малки и неудобни. Трябва да се слагат тук само такива някакви малки джаджи, като USB-та и кабели. Тук има още едно, също такова малко, в което можеш да сложиш, както тук ги виждаме, един телефон и очила.
Като цяло бих казал, колата е доста висока, подходяща е за пикници, за риболов, за такива подобни излети. Още колата има много добра видимост, двойни стъкла, но самите огледала са доста малки и от тях много не се вижда. Сега да направим едно малко шофиране, да запалим колата. Слагаме колана и потегляме. Фаровете. Колата е малко шумна. Не са наблегнали на шумоизолацията. Има такива леки поскърцвания по салона, което сигурно с годините бих казал доста удобно и комфортно шофиране. Колата има 5 скорости. Да кажа малко за скоростната кутия. Скоростната кутия не е много издръжлива. След 200 хиляди, също така както и датчиците, почват да вият лагери, почва трудно при включване. На тази кутия още това не се усеща, но то е със сигурност на всички коли, на всички тези Меган Сценик, след 200 хиляди си ги има тези коли. А сега малко да покараме по магистрала. Колата достатъчно бързо набира. Не бих казал, че прекалено бързо, но добре. За този двигател си е нормално. Скоростната кутия е с доста къси придавки, което ще рече, че нормалната скорост и извън градски условия добре да е около 100. Около 100 тя държи 3000 оборота, което е сравнително икономично и си има доста сила колата. Леко е шумна, но не толкова колкото примерно в Рено Канго. Доста е комфортна, шофира се лесно, удобни високи седалки за дълъг път, има хубава видимост. Общо взето колата е пригодена колкото за пътуване на дълги разстояния, толкова и за градски условия. Това е един такъв среден клас автомобил, който е доста популярен. В България се шофира от голям брой хора. Да спомена, окачването на колата е Макферсон отпред, т.е. пружина с амортисьор, отзад е торсион. Важното е торсиона да не се претоварва. Колата носи около 500 кг, така е по документи. И накрая, колко излиза издръжката на един такъв автомобил? Значи, препоръчително е, когато се купува такъв автомобил, да се направи първо техническо обслужване, в което влиза смяна на ангренажа, ролката, водната помпа, с маслото и филтрите. Това ще ви стъпи някъде към 400 лева. Годишна издръжка. Гражданската е около 200 лева, техническия преглед 50 лева и данъка е около 130 лева на година, което прави някъде към 380-400 лева. Това е доста добра цифра. Колата е подходяща като за семейен автомобил, така и за ежедневна употреба. Много е приятен автомобил. За тази цена, която стои
тази кола на пазара, може да се простят всички грешки, защото колите са вече стари и са изминали над 200 000 км и всеки, който купува такава кола, трябва да има предвид. Надявам се да не съм изпуснал нищо важно. Това бяха любителски кадри. Ако имате кола, която искате да бъде показана по същия начин, пишете ни. Чао!